Архангел Михаил винаги е бил с мен. В най-големите ми препятствия, в най-големите ми изпитания. Той спаси живота ми през 2008 година. Аз съм самотна майка, сама го отгледах. И тогава идва момент, в който обръщаш поглед навътре и си казваш: Господи, Ти и аз сме Господи. Води ме Ти напред и аз след Теб. Гнева се превръща в признателност. Кой е пътя? Благославяш този, който ти прави лошо. Ти го благославяш заради себе си, за да освободиш негативната енергия, която е толкова токсична, тя те трови теб, а не другия. И тогава се получава чудото. Този живот е между мен и Господ, както между тебе и Господ. Не е между мен и хората. Другите хора нямат абсолютно никакво значение. Какво ще се случи с хората, които не вярват в това? Ами много от тези хора, които са тук просто защото имат много тежка карма, тези хора ще си отидат. За някои хора ще е голяма криза. Те ще бъдат принудени чрез заболяванията, през които ще преминат. От 28-та, 29-та година светът ще е много различен. За какъв свят да се подготвим? Ангелски. Ангелски? Да. Като тебе и мене.